Така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в Totally Accurate Battle Simulator. Много сте кефи, между другото, че ви кефи играта, защото тя, играта си е супер яка, нали? И е така доста голямо разнообразие за българската ни сцена. И днес това, което ще направим, е да се опитаме да създадем безсмъртната единица. В някои другите епизоди ще търсим тези скритите карти. И преди да започнем, искам да благодаря на всеки един от вас, който си пазарува както от OZOMBG, така и от RDSBG. Наистина помагате на канала, хора, по този начин съществува и много се радвам, определено, че се оценява като цяло труда на не само на мен, а на всички, които, нали, подкрепяте. Виждате ли този човек? Това е нашият крал. Крал Рос, който ще се опита да се бие с толкова много деца! Давайте! Естествено, ще използвам и хиларите отзад, за да успеем да победим толкова много дечица с краля. Арбе, замахвай, бе, човек! Така, окей, свалихме няколко деца, продължават, някои се качиха на врата. Така е, хора, когато сте добри, няма как тишата да се получат. Надявам се, десетива хилари да са напълно достатъчни. Не, бошка, атакува! Атакуват и лечителите, това не е на добре. Остана само един лечител. О, не, какво прави? Язди го, човек, вижте как го язди. Това направо ме уби. Леле, така, не знам какво ще се случи тук, но надявам се краля да успе. Между другото, вече можем да управляваме юнитите, така не, единиците в играта, така че ще бъде много интересно в следващия клип. Чест казвам, ти си от място, където стигат тези дечица, е задника ми и... Не ли знаете? Другото нещо. Мале, как ви удрят в топките, това наистина просто. Преди да продължим, хора, искам да направим нещо, защото ми е супер интересно. Ако искате в следващият клип аз да управлявам тези единици, те, например, краля или някой друг, нека да ударим, просто защото искам да експериментирам, нека да шибнем 4000 пъти лайк бутона, окей? Да го праснем. Така че добре, давай да продължаваме. Продължават да ме бият, не знам колко хелт има този крал, обаче остана само едно. Мале, какво беше това е? Гегата на лечителя. Така. Готово, вау, победихме. Добре, победихме толкова много халфлинги. Добре, бе, хора, нека да го пробваме това нещо. Срещу 100 дечица. Краля срещу 100 дечица. До момента бяха 66, между другото. Така, сега, значи, единственото нещо, което трябва да стане, е да не атакуват лечителите. Не! Това е като зомби зараза, човече. Мале, как ми се качиха? Вау, това не е истина! Това не е истина! Ей, какво става? Чакайте малко! Чакай! Човек! Отидоха ни лечителите сега, обаче тук мисля, че работата няма да стане! Не знам какво трябва да се случи, че да победим краля! Как са ме накачулили? Това много ми напомня на Зетата световна война. Не знам дали сте гледали филма с брат Пит, където зомбитата се катериха по стената към Йерусалим, едно върху друго. Добре, не успяхме. Когато нещо не става с пари, става с много пари. Така, този път сме вкарали 20 лечителя. Обаче проблема е... Ето, те веднага тръгват за него. Може би ще... така, давайте! Давай, мале, гледайте какво става. Като някаква статуя е в момента. С този хил. Мисля, че нещата няма да се получат отново. До този момент нещата се справя. Къде се качиха? Сериозен ли си? Сериозен ли си, човече? Добре, хайде плътно зад него да са. Окей? Да са плътно зад него и 20-тимата. И да видим как точно ще станат нещата. Хайде! Този път, защото предполагам, че сега... не! Винаги има такива, които отиват. Те са толкова умни. Те са прекалено умни. Добре, 100 са май прекалено много. Няма как да не пробваме тази битка. Краля срещу мамута. Обаче тук, ако мамута стигне до лечителите, мисля, че нещата ще гъга. Оле-ле! Не, че нещо, ама си мисля, че е гъга работата. Те, убихме го също! Сам ще победим от мамута. Да се хванем на пас. Пишете в коментарите сега, според вас, кой ще спечели? Кралят! Или мамута. Проблема сега на мамута е, че може много трудно да удря краля, а краля има доста демидж и както виждате в момента битката е в разгара си. Боже, така, отново удар. Абе, човек, това в реалния живот чаха. Ето, победи сам мамута. Защо, трябваха ли наличителите? Според мен не. Ябе, срещу Зевс какво ще стане? Ще победи ли отново? Мале, какво се забиват в тялото, аз това не...
Не го знаех, че му се забива така. Но ми интересно дали Зевс сега ще победи краля. Вау! Краля е брутална единица. А срещу Минотавра, знаете Минотавра, по-точно не знам дали знаете, има чардж. Сега се бият. Да видим кой ще победи. Доста по... Направо, Минотавра е нещо като боксьор. А така, бой. Бой. Вау! Побеждава краля отново. Това ще бъде много интересно. Това е кралят на маймуните. Я да видим. Всъщност, не съм го гледал в битка, така да се каже. Уоу! Уоу! Тво? И го победи! А добре, също плашилото ми е супер интересно, какво ще се случи. Ще успее ли изобщо да стигне до него? Опа! Опа! Тука имаме работа за вършен. Петима лечителя срещу гаргите. Така, вече знаем, че той умира от 5 гарги. Опа, тук едната захапа. Уу, един лечител умря. Да видим обаче, продължава. Той настъпва. Да видим какво ще се случи. Дали плашилото ще успее? Извях, няма, стигне ли до него край. Хора, знаете, че ултимативният тест за това дали единица е много здрава е хлачата. 60 стрели от една хлача. Ако издържи на това, то тогава е най-силната единица. Уоу. Така. Тук обаче нещата на хлачата май няма да се... няма да се получат. Убиха го? Убиха. Така, сега. Вижте ги тези, тези лечители. О, боже, са ми се хилват в момента. О, така, я да видим, пропуснаха ги и ти ли я умря? Често казано, тази хлача, опа. Брате, какво стана? Опа, май сгазих лука. Добре, десетима лечители. Да видим, хайде лечители. Да видим, ще успеете бали право в, право в главата. И нека да видим сега тази хлача. О, тук не знам. Казвам съм ви, това, което не става с пари, става с много пари. Да видим дали този път стига, бе, брат. Покажа съвсем малко спойлер за следващия клип, ако искате такъв, естествено. Хлачата, стреляй. И уу, това беше наистина брутално. Добре, пак ще опитаме. Ще успее ли отново хлачата да спечели? В момента го хилват като... като куче го хилват. Обаче е тука. Ей, тук вече идва проблема. Няма да стане. Как се хилват всичките, просто това не е истина. О, и сега хлачата ще ги разстреля. Това няма как да не го пробвам. Просто защото има бе тук 200 хилъра. 200 лечители срещу 30 хлачи. Мале, това ще е много брутално. Уоу, FPS-а ми. Мале, той толкова е красиво между другото. Гледайте какво става! Гледайте какво става! Оле, нищо не виждам, хора! Само знам, че много лечители току-що загинаха. Оха! Интересно ми, ако някой постоянно хилва Мънки Кинга, дали ще спечели срещу Кинга или това ще бъде готова победа за Кинга? Вау, уби го! Уау! А, добре, пак успя! Добре! Успя да си направи нови копия. Постоянно го прави това нещо. Е, този път вече мисля, че Мънки Кинга няма да има проблеми. Обаче това абилити е страшно яко. Но за да е честно, вкарваме петима лечители срещу пет... смисъл и за двамата. И сега това ще е много интересна битка. Да видим как ще се получат нещата. Знаете, че имам чувство, че тази битка ще е вечна. Освен... А, освен ако Мънки Кинга не стане сега и не убие тези лечители. О, да. Същност, да. Както виждате, точно това се случи. Същност, какво става в тази битка? Не мога да разбера. Мънки Кинга, няколко лечители останаха. Уау. Какво става тук, бе, човек? Какво става? Уау. Победиха се пак Мънки Кинговете, добре. И така, хора, ето е този мъж с тенекия на главата. Ще брани честа на нашето кралство срещу краля. Това ще се опитаме да направим преврат. Обаче имам чувството, че кралят само един път ще го шътне и това ще бъде края. Така ли? Не! Всъщност не! Вау, това ще е интересно. 100 хилъра в момента. Помага, хама. Това няма да завърши добре. От тук нататък следва клане за тези, които са, не са се били починили. Брат му идва този път да се бие срещу краля. Да видим. Дали този път нещата ще се... Уби го, нали? А не, още ли го е убил? Опа, това може и да се получи, хора. 100 човека в момента го хилват като побъркани.
Битката продължава, те се прегръщат. О, искам да ти кажа нещо, Пепчо. Винаги съм те харесвал. Ти си бил като дясна ръка, но аз съм те приемал и като буквално като дясна ръка. Така, продължава този невероятен танц между рицарят и краля. И в момента краля се съсредоточи върху личите. Видите, гледайте колко само се седи за мах. Край. Най-сетне имаме нов крал. Но както знаете, обичам битките да са честни, така че кралят и рицарят ще се борят сега. Наравно. Вау, и двамата са златни. Правим злато от хора. Правим злато? Правим злато хора от хора. Интересно. Така, това ще е много интересна битка, защото имам чувство, че сега рицарът ще се съсредоточи върху част от лечителите. Това е все едно някакъв футболен матч или не знам, някакъв боксов матч или... Мали, и това меле си е... Това меле си е направо ужас. Много ще е интересно как ще завърши, между другото. Обаче аз не виждам къде е рицаря. Същност рицаря мисля, че е извън играта. Да, точно така. Еми ясно е как ще завърши това, хора. Как, хора, в момента аз съм част от силият отбор и ще избягам, защото в крайна сметка не искам да имам проблеми, ако мога. Просто ще се превера там, където си трябва. Краля сега ще ги избие всичките. Така че, хора, благодаря ви, че бяхте с мен днес. Надявам се да сте се забавлявали. Беше як експеримент. И както ви казах, 4000 лайка, ако наблъскаме на този клип, следващият епизод ще... няма да търсим тези неща, скритите неща. Ами ще играем с различните единици. Както виждате, аз сега ще се кача просто. Не знам какво се случва там. Имам чувството, че... Също аз не знам от кой отбор съм, между другото, но няма значение. Важно е да се приберем там, където ни е дома. Ето, тук ни е супер. Просто ще се скрием тук, надявам се, няма проблем. Благодаря, че бяхте с мен, хора. До следващия път и бъдете здрави!